Петър има мобилно банкиране, но дали знае за преводите Blink P2P? Заведохме го при Митко, защото му има номера, а понякога няма кеш. Рязко огладнях. Ще ти блинкна за бургера. Не, аз ще ти блинкна. Намери си друг. Ти си поръчай друг. Превеждаш само по мобилен номер, без такса за преводи до 100 лева. P2P по мобилен номер. Blink, вече го имаш.